Там 18, да, Видин 5, но там в този район имаме 18 пирамиди. А помните ли за Стенбовидната пирамида? Да, тук Там. 19 км от тук, най-първата пирамида е била построена в Египет, там е намерена. А този район Саккара се казва, Гробище. там има 18 пирамиди, тук 9, а в целия Египет 138. Казахме пирамидите не само тук. Имаме и в другите места. Пирамидата на Мекериния, защо фараон Мекерини е построил малка пирамида, не голяма като бащата и дядото? Имаме две версии. Първата версия, че бащата и дядото са изгубили всички парите в страната на техните пирамиди. А втората версия, това е като уважение. Да, за бащата и за дядото. Фараон за тази пирамида има 30 малки. Видите ли от тук малките пирамиди? Девизът на двете съпруги и една за дъщеря му, една известна съпруга се казва Нитокрис. Ще имаме още свободно време тук, в този район, между двете пирамиди. И тук, в този район, който искат, но които попитаха за сувенирите, тук продават най-ефтините сувенири и по-спокойно